Здравейте хора и добре дошли с нашето второ видео, посветено на правенето на бас касата. Днес ще ви покажем как се боядисва тази кутия. Това красиво лице от фибростекло. Сега ще стане какъв цвят? Ами, да кажем жълто с черно. Точно така. И значи днес ще видите как се прави боядисването. Добре, сега какво е първото нещо, което трябва да направим, започвайки с боядисването? Значи, както виждаш, по кутията има малки фуги, луфтове, ръбове, които трябва да бъдат китосани. Затова ще използваме нормален кит, не влакнест. Но той пак е полиестерен, не? Да, всички китове са полиестерни. Вземем някакво количество. Той изглежда доста мек. Да, той освен, че е мек и много гладък. Разнася се много добре. Слага се горе-долу от 2 до 4% в твърдител. Като този път не размесваме кита с бъркане като миксер. Ето по този начин. Целта е да не влиза много въздух вътре, за да не стават мехурчета, които после ще се видят, когато бъде боядисана кутията. Така, започваме с всички ръбчета. Значи на повечето от вас може би ще ви е трудно първия път. Аз имам доста практика и ми е относително лесно. Не се притеснявайте, ако някъде има повече, просто след това ще бъде изшлайфано. За колко време ще се твърди сега? Ами, ако навън е около 20 градуса, с това количество твърдител, което сложих, за около 15 минути. Кита има отворено време, т.е. вие може да го използвате от порядъка на 5 до 10, след което той се желира и става невъзможен за нанасяне. Говорим след като сме добавили в твърдител. Точно така. Така че не го оставяйте да престои. Може да се наложи втори път да нанеса кит, така че не се притеснявайте, ако някъде сте пропуснали. За какво ни е металната шпакла? Така, както виждаме, вече кита е дръпнал, т.е. не стича, но той е все още мек, не става за шлайфане. И тук, където е гладко лицето и има излишък от кит, ще използваме една метална шпакла да го отстраня, докато още е пресно. Това го правя с цел да си улесня работата в последствие. Ако имаме такива неравности, те се шлайфат доста трудно. Затова е добре да се махне на време, за да си спестим време при шлайфането. Преди да нанеса още малко кит в този участък, трябва да обера с шкурка острите ръбове. Ще използвам номер 80 и едно най-обикновено трупче по този начин. Така се взимат само най-високите върхове, защото ако шлайфате на ръка, пръстите подават и поемат релефа на самия кит и не може да изправите нищо. Нанасяме още малко кит, така ли? Да, ето тук има едно място, което е доста ущърбено и за да го изправя и да не ми се налага да шлайфам надълбоко, просто ще подложа пластмасовата шпакла, ще сложа кит, ще я притисна и ще поравня излишъка. Шпаклата ще остава, тя е пластмасова, кита не залепва по нея, после когато стегне просто ще я дръпна. А през останалото време с помощта на една друга ще нанеса кит на останалите места. Тази процедура се повтаря, докато придобие горе-долу равен вид или вида, който търсим. Тук подпряхме още една шпакла. Това е най-лесният начин да изправите някой ръб. Това е трупчето, на което мешахме кита. Да, добре е да си го почистите на време, защото следващия път, когато бъркате кит, ако не сте го почистили, половината ви кит или част от него ще остане по самото трупче.
Пластмасовите шпакли може да ги зарежете направо с кита, след като се втвърди, той просто много лесно се отлепя, докато ако използвате метална шпакла, трябва да изчистите много добре. Добре, кита вече за да поизсъхва, какво правим сега? Както ви казах, шпаклите не залепват за кита. Ето така, много лесно се отделят. Тук има един хубав ръб. Не знам дали виждате. По същия начин си чисти и шпаклата. Просто огъвайки я, китът се отлепя от нея. Сега това ще го затъркам още малко и ще нанеса още една ръка кит. Финно оформяме ръбчетата в момента. Между другото това, ако китът е стегнал достатъчно, не може да се случи. Тоест, трябва да се възползвам в момента, докато още прес. да. Нашия кит засъхна и вече това е втората или трета ръка, която сложихме, нали така? Само това да обясним. Той не е напълно изсъхнал, но все още докато съхне ще използвам черен спрей и ще напръскам леко самия кит. Не е нужно да го боядисвате, просто да се отсвети в различен цвят. Той спрей за какво го напръскахме тук? Това е черното. То ще ни служи, за да виждаме къде сме изшлайфали и къде не. И сега там, където е светло, където е светло е по-високо. Съответно, ако търкаме докато изчезне черното, вече повърхността ще е равна. Това е доста удобно. Да. Ти сега с каква шпака шкуриш? Пак с 80? Ами това е 80. Вижте как постепенно черното изчезва с изравняване на нивото. Ти смени ли шкурката? Не, все още съм с 80. Сега обаче ще напръскаме още един път спрей и ще започвам да търкам с финна шкурка. Заличих всички следи от стария спрей. Което значи, че детайлът ми е равен. Доста гладък между другото, дори с тази шкурка, която... Да, но ако го боядисваме в момента, в боята ще се виждат едни резки. Затова процедурата с спрея ще я повторим и после ще търкаме с водна шкурка. И сега какво правим в момента? Използваме водна шкурка. Водна е не защото е задължително да се работи с вода, защото тя не се размива от водата. Тоест, ако използваме обикновена шкурка и я намокрим, тя ще се разрони. В момента търкаме на сухо. Да, в момента търкаме на сухо и всъщност виждаме, това са резките, които са останали от шкурката 80 и които целта на шлайфане с по-финна шкурка е да бъдат заличени. В противен случай след боядисване и лакиране те ще се виждат. А защо е нужно да го мокнем? За да не се запълва шкурката с пръха, който пада от самия кит. Добре. Използваме най-лесно с едно спрейче, такова пулверизаторче. И забележи само как тези резки започват да изчезват. Значи търкаме докато изчезнат резки. Разбира се, аз за да си улесня процеса, ще използвам една ето такава машинка с малка орбита. С нея не е необходимо да се работи с вода, тъй като тя вибрира и се върти и същевременно по този начин се изтръсква пръха и не залепва по шкурката. Защо пръскаш и смолата? Просто ще изшлайфам цялата кутия наведнъж. Сега след като го изшлайфахме, какво следва? Следва да го боядисаме, но аз лично искам да загладя малко тези ръбове, които са отстрани на косията, които не мога да взема с машината и това ще използвам отново ръчна шкурка. Тази е финната 360. И така, сега остана веселата част. Ще боядисаме кутията, след като вече видяхте как е подготви Валери. С кит и всичко останало, шлайфане и така нататък. Добре, ще започнем с жълта боя, която ще служи за основа и ще ви покажа как се докарва един интересен ефект. Ще бъде смесване. Да, ще бъде черно на жълти ивици.
Но тъй като кутията е светла, ще положа първо светлия цвят, а след това тъмния. А задължително е да използваме такава боя, или може и с спрей, или пък с четка. Ами аз използвам така, защото имам пистолет и така излиза най-евтино, но всеки може да използва флакон с спрей, като после трябва да го лакира. А как лакираме с спрей? Има спрейове, които са пълни с лак. Недостатъка при тях е, че нямат твърдител и покритието не е много надежно. Сега тук беше жълтата боя в този пистолет, сега ще сложим черната, не? Да, мие го с ацетон, не трябва да оставят остатъци от боя. Това е нашата черна боя. Точно така, ще я разреда малко, за да се пръска по-лесно. И след малко ще облепим кутията и ще започнем да пръскаме черно. Сега в момента какво правиш? Облекаш? Тъй като казах, че кутията ще е на жълто-черни ленти, облепям частта, която не искам да се боядиса, искам да остане жълта. Подготвяне за вторият етап от боядисването. Това е кутията, след като нанесахме втория слой боя. Както виждате, в момента тя изглежда напълно черна. Но сега Валери ще отдели, т.е. ще махне лепенките. Долу ще се показва жълтото. Това ще е много интересно да се види. Трябва леко да се дърпа, за да не свалим боята. Все още няма лак, нали? Леле. Да се пази. Вижте само колко яко стана. Сега, след като го боядисахме, какъв е последният етап? Трябва да лакираме кутията. Както казах, може и с лак, който е в спрей, но той не е толкова здрав и основно здравината му се определя в това, че ако бъде полят с някакъв разредител, се разгражда. Докато този лак е с твърдител, двукомпонентен е и не се разгражда от химикали и разтворители. Значи смесва се, този конкретно е 2 части към една. 2 части лак, една втвърдител и около 10% 20% разредител. Сега всичко това го изсипваме в пистолет. Сега го разбъркваме и го изсипваме в пистолет и започваме да лакираме кутията. Сега ще нанасяме втора ръка, защо се налага да го правим? Искам да е по-дебело покритието, така че да не може да се драска лесно. Така, вече може да видите завършения вариант на боядисаната кутия. Както виждате, тя има още едно нещо, което трябва да се довърши и това е тапицерията. Следващия път ще видите как сме тапицирали оранжевата кутия и ще ви покажем всички тънкости при тапицирането. Това беше всичко от нас сега. Ако ви е харесало, може, както ви ни дадете палец нагоре, може да се абонирате за Facebook страницата на Audio Vandal. Също така да задавате въпроси в Ask FM. Чао!